Как работи партньорският маркетинг? Не е сложно и с удоволствие ще ви го обясним. Рекламата в интернет се продава за импресии, кликове или под формата на комисионна. И точно това е смисълът на партньорският маркетинг. Това е форма на интернет реклама, която плаща комисионна за продажби. От едната страна е рекламодател, например електронен магазин, а от другата издател, който оперира онлайн списание, блог или друга онлайн медия. Представете си реклама в онлайн списание. Посетителят идва на уебсайта на издателя, вижда рекламата и кликва върху нея. Той достига до страницата на рекламодателя, например на електронен магазин, който издателят рекламира на своя уебсайт. Продуктите го интересуват, той купува и става плащащ клиент. Партньорската мрежа записва както посещението, така и покупката на посетителя. Издателят получава предварително договорена комисионна за продажба от рекламодателя чрез партньорската мрежа. Рекламодателят плаща предварително договорена комисионна само за реално плащащи клиенти. Това е справедлива оферта. Рекламодателят иска да продава, а издателят иска да печели. Така разделят печалбата помежду си. Всичко това ще бъде осигурено от партньорската мрежа на Dognet, която свързва стотици рекламодатели и хиляди издатели. Искате ли да се присъедините? Ние сме на ваше разположение. Dognet.